за да се получи уравновесяване, за да не се получи свръх напрежение и свръх такава стрес реакция, при която могат да се получат увреждания на органите. И на сърцето, и на другите органи. In order to avoid injuries and complications, we have to avoid the state of hyperfunctioning of muscles and cells. Да, тогава организма е създал така наречена стрес-лимитираща система. The organism itself can form a stress limiting system. Тази система позволява до определена граница да се увеличи функцията. This system allows the organ a certain stress level. It measures the amount of stress it thinks that a human cell or muscle can take, and it limited it to a certain Стресът level. да стигне до определени граници и повече, за да не стигне до увреждане на системите. The organism has this level of the stress that it can take in order to avoid injuries or discomfort. Тези стрес лимитиращи средства, това са гама-аминомаслената киселина, която в тренираните организми е установено, че нейното количество е по-голямо. Тя има точно тази роля да задържа стрес реакция. This is amino acid, which has one of those functions to limit performance. Другите елементи, които задържат стрес реакцията, т.е. потискат стрес реакцията, това са бета-ендорфини. Other such limiters are beta endorphins И енкефалини. Това са encephalites are the other ones, I figure. Това са такива опиатни пептиди, се казват. Опиват, т.е. приспиват. Those are tranquilizing. They have tranquilizing effect. Другия начин, по който се спира стрес реакцията, т.е. потиска стрес реакцията, това установено е, че в кората на главния мозък рецепторите, които отразяват стрес реакциите, броя им се намалява 50%. Нещо подобно става и в хипоталамус. The brain cells also have their way of limiting and avoiding injuries by limiting stress. Но има и други, аз няма да съобщя другите, но така или иначе. There are also other ones, but I will not be talking about them now. Когато не това преди. Това? Другото. So, когато имаме изградена тази система, when we have already built the upper system, когато имаме изградени тези системи, and we have already developed those three systems, когато имаме изградена системата на хормоналната регулация, when we have built system of the hormonal когато balance, се получи и икономизация на всички процеси. and when they all function together economically, И тази последна система, задържаща стрес реакцията, and also the stress limiting system, тогава вече в всички тези системи, заедно с доминиращата, това е доминиращата, която, ето да кажем този мускул, който най-активно участва, той е доминиращия, който включва вече цялостния този механизъм на адаптацията. after all of those muscles have, after all those systems have been adapted and function well with one another, then this muscle, which is most used, for instance, in weightlifting, it will be dominant. Тогава това заедно с тази задържащата система, и тя е изградена с
стрес лимитиращата система, and together with a stress limiting всичко system, вече е изградено, установено, тогава се изгражда, така се наричат, системно-структурна следа. Тогава се изравнява хомеостазиса, вече организма не е в дискомфорт и тогава имаме вече пълна адаптация. only then we can talk about full adaptation when all those systems functioning together equally supporting each other. Then we have this structural, extremely well functioning system. Още за това при предимството на специализираната подготовка, когато ние, ето в програмата си имаме само 4 упражнения. Изхвърляне, изтласкване и клякане на гърди и изтласкване разделено на 2. Вземане на това. This is why in our training program we have only 4 exercises that we perform. Така. Ние фактически не разходваме нито енергия, нито пластичен материал за други системи. Which means that we are not using new material, we're not using energy or plastics in order to build new functioning Не systems. предизвикваме в тях катаболитичен процес. We do not force them to go into catabolical reaction. И по този начин осигуряваме по-бързо адаптиране, по-бърза адаптация. And this is the way that we make sure that the muscles adapt faster and better. Адаптация обаче не означава само на мускулното влакно, а на цялата тази система с всички тези страни на адаптацията. And when I say adaptation, I do not mean only adaptation of one single muscle, but the whole system that functions together. All of those that I've been talking about, the heart, the lungs, the central control unit, and all the others. Още има един факт, който говори в полза на нашата концепция. Така наречената кръстосана адаптация. And there is also another fact which will prove the well functioning of our theory. Когато ни адаптираме This is the cross към един фактор adaptation. на един орган, той е доминиращ. Ако започнем да адаптираме много органи, значи те в един момент един орган е доминиращ и той включва механизъм за адаптация. Но след това го поставяме друг орган в това същото положение, включваме адаптивен процес. Тоест, той става доминиращ. Когато в един такъв процес участват много доминиращи системи, тогава даже в теория на адаптацията се говори, че не се получава адаптация. Развива се енергията, там структурните ресурси на организма се разпиляват и не може да се получи адаптация. Или се забавя адаптацията, или не се получава адаптация. This is as well as it has been proven from the theory of relativity that when you try to have many organs which have one in its own turn has dominates the others, they cannot be just as well functioning all of them. We have to concentrate on building up a system which has only one primary and dominating organ, and then it could function, and it can grow. Има още един механизъм за кръстосаната адаптация. Това е, например, адаптирането към студ. For instance, this cross adaptation that I mentioned earlier, for instance, adapting yourself to the cold. И адаптацията към високи тренировъчни натоварвания. Or adapting to high strength training periods. В тяхната адаптация има и единни структури, но има и противоположни. In their adaptation, there are some structures which are alike and some which are different. Например, при нашия спорт, там апарата за топло обезпечаване на организма, това не е нужно. Ние сме си на топло и на нас не ни трябва. For instance, we won't be concentrating on the blood circulation because we're not training outside. We don't need to heat the body already. Но
Тези, които са на много студено, на тях им трябва това. But naturally, people who, for instance, cross-country skiing, which exercise outside, they will need the adaptation of their muscles as well as the adaptation of warming the body. Те, освен че увеличават апарата за топлообразуване, но те увеличават и тлъстините в организма. Са нужни за това. This it goes without saying that as they develop their muscles, there also will be the percentage of fat will be different because they will need the fat in order to keep them warm. И така ние, след като ни усъвършенстваме апарата за топлопроизводство и намаляваме тлъстините си, когато излизаме на студено, ние не сме така защитени, както тези, които се адаптират към това. This is why, for instance, we which have not developed those kind of skills, it will be different for us to go outside. We will be less prepared than a person who's already adapted himself to surviving in the cold. И за това трябва да знаят спортисти, които от нашите видове спорт, които достигат висока форма, т.е. висока степен на адаптация, те губят възможността да се приспособяват към спорт. This is why trainers from our circles that have done weightlifting and they have achieved some kind of high achievements in weightlifting, they cannot go and adapt themselves to other circumstances, for instance, like being outside in the cold. Затова трябва много внимателно преди състезание, когато действително набират висока форма, спортистите много да се пазят от простудни заболявания. That is why we have to concentrate on keeping ourselves healthy and before competition. Освен това, установено е, че тези, които прилагат тежки физически натоварвания, при тях е намален броя на лимфоцитите, това доказано там, хистологично доказано изследване. Athletes who are in excellent form and shape, there is the number of their също ОА лимфоцити са намалени. Тоест, имунната система се намалява. Lymphocytes, which means that the immune system is lower. Защото при изграждането на тези структури на високата работоспособност, митохондри, там всички останали When we concentrate on алвеоли и building т.н. up muscles and building up those particular systems, naturally strength has been taken from our other skills. То тогава, освен това, Фиделиус, също голям учен, той прави едно изследване и доказва, че те лимфоцитите принасят, транспортират към ето тези работещите органи, транспортират материали. И когато се приближат до самата клетка, се разпадат и техните продукти се реализират в изграждането на тези структури. The T lymphocytes that I was talking about just now, they are the ones responsible for keeping those the connection between, for instance, lungs and different muscles and organs, and they have the ability to carry energy and then dissolve and give it into a muscle or muscle group. И по този начин адаптивните сили на организма намаляват. И те са вече податливи на заболяване от инфекция. So this is what I meant when I said that the immune system is lowered. It means that with the lowering the number of those T lymphocytes, then the immune system fails to perform its normal rate. Така много внимателно в етапа на състезание. So athletes have to be extremely careful before competitions or when they achieve this hyper state of athletic простуда и от инфекциозни. This hyper state of condition. Сега
Още един проблем, с който пак искам да утвърдя представата си за необходимостта от по-специализирана подготовка, използването предимно на класическите упражнения. This example, what I will be talking about now, will come to show again why it is very important to use only one set of exercise modes. Но тук не стои въпроса вече за какво упражнение да правим, но как да го правим, с какво усилие. But now we will not be talking about what kind of exercise to do, but we're going to be talking about the amount of strength that is used during an exercise. Хиден, голям физиолог, твърди, че всяко напрежение се предава чрез невроните на ефекторните клетки, на мускулната клетка. Haydn, a very renowned physiologist, claims that if this is the density of which goes through the neurons into the muscle, stimulating the muscle. Така, когато дига 100 килограма, when we're we're lifting 100 kilos, по неврона протичат импулси. Through the neurons, there's a set of impulses sent. Но при това напрежение такава е честотата And на this импулси. is the density of the impulses. Когато вдига по-голямата тежест, примерно тази е около рекордната тежест, тази, която той може да дигне изобщо. And if he's doing the weight shown on the upper picture is presuming that this is his record weight, which he would be doing in a competition. Тогава честотата е съвсем друга. Then the density На импулса. is the impulse density is much bigger. Тази честота This density включва няколко гена или един участък от гени. Това е activates this one particular ДНК. part of the DNA chain. Тук се съдържа специфична информация в ето тези гени. Those genes have particular storage of information. На базата на тази специфична информация той изгражда белтъци с специфично свойство. And accordingly, with this specific part of the DNA, the information it stores, there's certain proteins produced which have this shape. При другата честота се включва ето този участък от ДНК. And when we have the density Там има, shown on the upper picture, там има друга честота има друга информация. then there is another information which is used from the DNA chain, and they're produced those kind of На базата на нея той строи белтък с друго свойство. and then there is produced this kind of protein which has another set of characteristics. Хиден казва, че всеки белтък реагира само тогава, когато се появи тази честота, чрез която той е построен. And Haydn claims that only this set of proteins would be activated only at this density, Значи, като which means дига, that only by lifting 100 kilos you will be activating what you've been building, all those по proteins. време на състезание, той And дига during a пределните. competition, Честотите са такива и той the density is like shown on the upper значи, на picture. състезание ще реагират точно ето тези And белтъци. those will be the proteins activated in a state Но of тези, не тези competition, протеини, or тези higher протеини ще performance. бъдат пасивни. and those will be passive, they will not be activated И because of the density. когато ние вдигаме неголеми тежести, първо, те се вдигат в условия в аеробни условия. So when we're lifting weights which are not the maximum amount we could lift,
And this exercise is being performed in aerobic conditions when there is a Тогава ние supply ще of oxygen. увеличаваме броя на митохондриите, но атифазната активност няма да се повишава. And we will not be activating the real density and the real performance of the muscle. It will not be taken to its extent. Това атифазната активност зависи от плазматичния ретикулум. Той става по-голям, в него повече атифаза и по този начин може да се произведе повече анаеробна енергия. While lifting those higher weights, there will be a chance of producing more anaerobic energy. Значи тези белтъци изграждат вече тези структури, анаеробните структури, атифазната активност, ето тези. Значи ако ние повече пъти вдигаме максималните, ние ще строим вече по-мощен, голям саркоплазматичен ретикулум. Няма да строим много митохондрии, които на нас по време на състезание не са ни нужни. That is why it is important that we lift our maximum in order to produce those kinds of proteins and those kind of structures that we will be using in a competition, for instance. And we don't want to spend our energy building structures that will not be used under extreme situations. Това съвсем ясно говори защо ние предпочитаме в тренировката си вдигане на около пределните и пределни тежести. This comes to show why our training method is that we're lifting our almost maximum during trainings. Някога ние държахме за вдигане на много тонове. Before we were talking about lifting many tons a day of weight. В средата на 70-те години ние стигнахме до 60 тона на ден вдигахме. About the middle of approximately the middle of the 70s, we were lifting up to 60, she said, tons a day. Да, 60 tons a day. но тези тонове се вдигаха с някакви тяги, правихме по 10 пъти тегляхме. But they were not producing any effect because we were just the speed at which we were training was different. It was higher. Но това са малки тежести, не максимални тежести. Максимално не могат да се вдигнат 10. But those are little weights, not the maximum of an athlete. И така, сега нашите състезатели дигат 4-5 тона. This is why our athletes now lift up to 4 tons a day. Но дигаме в зоната на But they are performing in this zone, in the maximum zone of maximum achievement. Значи тук ние стоим и специфичен белтък. So we were building up this particular protein. We're building this particular protein structure that we will be using under extreme circumstances, as competitions are, for instance.